Здравейте хора, аз съм The Sacres и днес снимаме в Ender Gods с Alex74 Остава. и правя като първо клипче giveaway и ето какво се съдържа то. Diamond Sword Fire Spec 2 Sharpness 5, Diamond Helmet Protection 4 Unbreaking 3, Unbreaking 3 Protection 4, Unbreaking 3 Protect 3 и Protection 4 Unbreaking 3. За това ли си събирал толкова левел, бе? Да, 2 Gold Apple, Ender Pearl 16 мисля, че са. Мога и лежи, Да. ли бе? Да, бе. Аз ти от евента ги таковах за giveaway. Изкъвствам хитър. Оф, нещо съм се прецака. Така. Колко се пада това? 12 Golden Apple. Да. И някакви глупави. Война. Да. Това е резистен 8 минути, спид двойка и стрем двойка. Всичко по 2 плюс 2 легендарки. Да се запишете, лайкате клипа, абонирате се за мен и какво друго, пишете в коментарите запис и сника, който играете в сервера, аз съм примерно The Sacres. Нали? И да. Това беше от този клип. До скоро. Също така ще тегля томболата на 50 абоната или на 30, ще видя. По-добре на 30. Да, на 30 абоната и така. Добре, до скоро. Чао.